Здравейте, приятели! Тук сме в първи последен епизод на CureBG, защото ще снимам в друг сервер. Ето името. Името, IP-то, са 28.103.8.2.9565. Така, влизайте всичко, защото се нуждаем от играчи. Това е нов сервер. А също и клипа ми е първи, моля ви, харесвайте, споделяйте, защото това ми беше мечта. Да, така. Играем. Между другото, ще ходя на PvP. Страхотно напълнила често. И като имам предвид напълнил, имам предвид Нико 08. Ние ще снимаме с него. Но просто днеска е в друг град и не може и не може да дойде. Куркички. Така. Обещавам другите епизоди да са по-интересни. А не като този. Така изглежда в това пътя няма никой. Или пък има. Има ли някой? Колко хора има всъщност тук? Маленко пака. Между другото, моето име в Майнкрафт е... Не в Майнкрафт, в Майнкрафт ми е XX Frozen Ghost, а в YouTube ми е The Site. Така вижте го този тата. Не може да си намери нормален скин. Хайде, бързай. Бабичка смята. Така, тук минаваме джампа. Айде ти минай. Без слабак. Така, един там лови риба. Друг бърка в чест. Така, този сервер е готин. Нашият е готин. Epic Craft, както казвам. Аз там съм Едадмин, Нико 08 е хостер, MySword е секси хост. Така. Ето го финал. Нищо не спечели. Айде. Тук е яка. Гледката. Дали ще успя да скоча? Хайде. Не може, защото скоча. И така. Гласа ми всъщност не е толкова добър. Просто днеска съм малко болен. Съжалявам за което. Ябълки. Успях го. Така. Да ми видите Ислендър. Пълен с ходи. Да видите и левела на Ислендър.
206 левел сме. На 79-то място все още. Ето го шопа за глави. Много глави. И знам какво си мислите, не сме ги купували. Вижте, ганста. Да, не сме ги купували тези глави. Това е главата на Нико. Ето е тук, до моята. Вижте. И така. Но имаме и подземния етаж. Този все още не е... О, има крипър, има крипър. Това е складът. Още нищо нямаме сложено, освен ако никой не е слагал нещо, да. О, не, някакъв идваше насам. Съжалявам за смущенията. Някакъв идваше насам. Ще му потроша моста. О, ето и къщата. Вие лайк прозорци, ако искате, направете и вие. Ето тук. Най-големият трофей. Главата на Кридил. Първият убит ютубър. Това е оживялата дума. Хайде. Оне. Фък. Там беше XP фарм. И го доказахме, че е XP фарм. Да сложим бонмила при другия. Там даже се спамваха вещици. Да. Вчупих мелом си, да. За да получавате тези Iron Enchant мотики и такива работи, първо ще ви трябва Kit Starter. Но аз вече съм го използвал и не мога да го използвам за 21 дена. Kit Basic ви дава Enchant Iron Armory. Kit Farmer вече съм го използвал. За 9 часа не мога да го използвам. Kit Offensive ви дава, ето, погледнете инвентара ми, ей това ви дава, освен директор. Така, Kit Defensive пък дава такива енчанти. Fire Protection, Feather Felling, той ще трябва. Protection 3, Thorns. Си вземе купата. И така. Един час. Невъзможно. За да отворите Island менюто ви трябва да напишете Island Group, ето, Нико 08 и аз Access Frozen Ghost. Челенджи. А това вече не може да се пуска. Така, ако минете тези, ви пуска това. Ако минете това, пуска това. Така. Още, за да локнете Исленда. Сега ми локнат, за да не могат да влизат в моя Исленд. Перкове, лок,
Хубаво. Какво? Не. Излук. Да, и след Setlap. И това не става. Така. Ендърмен. О, още китове има. Кит. Хердер. Ви дава само яйца. О, не. И така, Кит Хантър. Извинявайте за прекъсването. Кит Хантър. Оправи се и харесвайте, пишете коментари, само не лоши, така да се каже. И до скоро!